Уважаеми колеги, главните виновници за продължаването на войната в Украйна се намират в Брюксел. Ръководителите на Европейския съюз постоянно заблуждават украинския народ, че е възможна победа срещу Русия, че дори и Съединените щати да оттеглят подкрепата си за Киев, Европейския съюз ще предостави също толкова, ако не и повече пари и оръжия на Зеленски. Другата голяма лъжа, която лидерите на ЕС не спират да повтарят, е, че има някаква ужасна руска заплаха и че ако Русия не бъде спряна сега, в следващите години тя ще завладее цяла Европа. Защо евроначалниците говорят подобни обидни за здравия разум глупости? Защото са убедени, че ако уплашат достатъчно силно европейските държави, тези държави ще се свият страхливо и покорно ще изпълняват заповедите на Брюксел. Евролидерите смятат, че от тук насетне ще могат да прокарат всяка идиотска политика с оправданието, че тя спасява Европа от руснаците. Ето защо висшите брюкселски бюрократи, а не обитателите на Кремъл, са основната пречка пред постигането на мир в Украйна. Ако Европейския съюз се сгромоляса, това ще бъде не заради действията на Москва, а заради неадекватната политика на Брюксел. Благодаря.